wyczułam. A to baby. A nie skały też. Baby, baby. To jest to pejek. I to jest pejmy pejek, nie? A ty te pejmy są mąk. Веси айспей за калинка-малинка и като се наспиш и като станеш ще седим в кайлък. А? Не те снимам аз. Изпей за калинка малинка. Айде. Айде. Айде за калинка малинка ще имаш това с телата. Не, не. Там при животните, знаеш колко много животни има. Колко има метки. Метки. И запад. И друг каква му кълък, знаеш? Айде, слай го тук и заспием вече. Айде, заспивайте. Кажи, я кажи лека нож. То не е. Не ти да снима. Кажи лека нож. То не е лека нож, да има. Кажи лека нож. Айде, де. Кажи лека нож и после ще се видиш. Ще ми кажеш ли лека нож? Не. Кажи чао, чао и помятай с ръчичка. Се. Ап.